Аз съм доктор Ивета Недева и съм главен асистент в катедра епидемиология и хигиена към Медицинския университет София. Активно се занимавам с наука от 10 години, но моят интерес към нея се зароди още в студентските ми години. Огромно влияние оказа за моето развитие като млад учен и моят научен ръководител професор Каменов, който ме подкрепяше през всички тези години, насърчаваше ме да мисля аналитично и винаги ми повтаряше, че медицината е една непрекъснато развиваща се наука. Любовта ми към науката се зароди абсолютно естествено. Любопитството, което имах от студентските години, се превърна в моя страст. Професионалният ми път, който избрах като ендокринолог, пък ми показа, че зад всяко число в лабораторията и зад всеки симптом стои човек със своята сложност и особености. Да бъдеш жена учен определено не винаги е лесно. Доста често ни се налага да се доказваме повече, но и това има своя чар, защото ние притежаваме качества като чувствителност, като емпатия, които реално се превръщат в наша водеща сила. Когато разбрах, че съм една от отличените, почувствах искрена радост и гордост. За мен това е огромно признание за усилията, които съм положила през всичките тези години и същевременно мотивация да продължавам да се развивам и занапред. Хората, с които първо споделих новината, бяха моите най-близки, моето семейство, които са ме подкрепили през всички тези години и са вярвали дори в моментите, в които аз съм била малко или много обезверена. След това, разбира се, споделих прекрасната новина и с моя научен ръководител, на който дължа огромна част от постиженията ми. Моят проект е свързан с един много интересен, но същевременно не толкова известен свят, светът на микробиома. Това са милиарди микроорганизми, които поселяват нашето тяло, но те не са вредители, а напротив съюзници, тъй като участват в редица изключително важни процеси в нашето човешко тяло. Като целта ми е да разбера как промяната в баланса на чревната микрофлора би могла да повлияе развитието на социално значими заболявания, като захарния диабет и затлъстяването. На всички млади момичета, които решат да поемат пътя към науката, бих ги посъветвала винаги да вярват в себе си и в силата на любопитството. Да не забравят, че дори понякога малките идеи могат да сътворят големи неща и най-вече да не забравят, че науката не е състезание, а тя е сътрудничество, взаимна подкрепа и вдъхновение. Определено вярвам, че светът има нужда от наука, което се показа и с безпрецедентните предизвикателства, с които се сблъскваме последните години. Те ни показаха, че единствено науката е тази, която може да даде трайни решения. Светът има нужда от наука, а науката от жени.